Аз знаех, че лъжат. Нека ме лъжат. И аз вече най-много обичам, когато децата ме лъжат. Еги, децата се смеят. Кой тихо стана? Остана тъй тихо, децата ни се смеят. Ема, Гичка кукта е тука. Айде заедно се смеем, деца. Ко вадят от той жито? Той кучи. Бяла фитка там лети над гърба, над бял бил са носи, яла бяла фитко, кацни на този бял камен до мене, бяла корешка ти донеси. С нея да намажи на той кучи глата, да му стане бяла душа, бяла-бяла от бялото по-бяло. Той дърло, дед го носят, как прилича на моето. Дед го носят, той дърво, дед го носят, как прилича на кръста. Те е легнало, като го носят, за коли го носят, той дърво, дед го носят.